Çeksene. Tozmuş kaç tane? Действа ли камерата? Пап, тезката яйце. Великден е, все пак. Това е чашата, която никога не става. А ви козанак ли ще ми ядете или бира ли ще ми пиете? Çörek. А, черек. Ти си на черек ли бе? Къде ще ви кичете, те не може да. Еби хилясен. Лело, Стима, бе. Исус възкресе! Исус възкресе! Не се, какво правиш там? Салатка за ракията. О, и ракия ли ще има? Вуче, усмихни се, ба. Да се види, че тази година имаш зъби. До година не се знае. На здраве. На здраве, Вуче. О, кой ма ще печака и ще развалим снимките, бе. Снима сега, кой ще победи? О, голям двубой ще има сега. На 4. Едно. 2. 2 по 2, 4. Едно по 4. А, някой бързат, бе. Защото са от София. Гладни са умрели от София, докато дадат до така. О, още гости ли идват, бе? Какво правите, бе? Ви цялата рода ли сте тук, бе? Уха. Hadi. Честваме Исус Христос. Исус Христос. На здраве. На здраве, бе. Христос възкресе! Воистина възкресе. Ай, стига, Аз не съм фотогеничен и не искам да ме снимат. А, теле. Аз помислих, че мислиш, ще се плаща за той. Ама не знаеш, не можеш плаща. А, кой искаш? Безплатно ли? Енвер, въглища сложи ли? Ама сложи въглища, тогава ще такова. Зато и не де бързо да слагаш.
Силен е огън още едва. Кафета. Kako виждаме мисълците? Не виждаме мисълците. Jel misliš karma da novo Елатка към фисъка, виждаме се. Айде да не минава 10 минути, че после в YouTube не може да купи. Виждам колко мина. Там пише долу. Виж. Аймо. Super. Картинка. А, друго да видиш. Ja.